Doze on the track. Doze on the track. Doze on the track. Doze on the track. Защо, когато отворя очи, виждам само твоите сълзи? Защо моят най-добър приятел се оказа като всички останали предател? Защо има толкова болка и страдание? И защо живота е такова изпитание? Защо се напивам до козирката и после рано сутрин много ме боли главата? Защо по дяволите съм толкова беден? Защо от хип-хоп културата съм обсебен? Защо непълнолетни ученици се другират и избират да живеят в свят, който комплексират? Защо парите в света са най-важни, а жените толкова ефтини и продажни? Защо нямаш уважение към човека, който те отгледа, и защо си китка мека? Защо ме гледаш толкова арогантно, след като това, което правя, е брилянтно? Защо всеки тори иска да е бандит и забравя, че живота е просто един миг? Защо хората понякога са алчни? Защо не мога да избягам от мислите мрачни? Защо започнах да се занимавам с рапа? Може би защото песента ми е изпята. Защо понякога съм толкова самотен, а през деня съм потен и оборотен? Защо малките дечица не разбират и защо доброто в лошото намират? Защо в момента пиша тези рими за греховете? Боже, моля те, прости ми. Защо не мога да открия аз жената, за която ставам и ти махам главата? Защо любов с пари не се купува и защо човека понякога се преструва? Защо хората са толкова лоши? Може би защото нямат инти за галоши. Защо, Защо майка ми ме изостави? Може би защото нямаше как да се справи. Защо тази песен е толкова яка, а на всеки хейтър ще кажа да се фака? Защо не мога да открия светлината и защо вълка е влюбен в луната? Защо всички се избиваме взаимно? Може би трябва да мислиме по-активно. Защо не мога да открия любовта и виждам само тъмнина в зимнина? Защо? Питам защо?